Добър вечер, гледате Светът е бизнес в ефира на Bloomberg TV България. Аз съм Ивайло Лаков, а тази вечер ще говорим за производство на кино в България, по-скоро за снимане на чуждестранни продукции, защото при мен е Ярив Лернер, изпълнителният директор на Ню Бояна филм. С превода в ефир ще ни помага Мария Попова. Здравейте, Ярив, добре дошли в студиото. Hi, how's it going? It's nice to see you Fine. Nice to see you again. It's been 4 years. Yeah, maybe even more. Може би дори повече. Сега бях провокиран да звънна и да видя какво се случва, защото гледах по една от големите телевизии много приятен филм, сниман в България с Морган Фриман и Антонио Бандерас и един куп български звезди и филма беше супер. Кодът. The Code. The Code, yes. It's been many years since we made that movie. Изминаха доста години, откакто направихме този филм. Това е дори още преди аз да пристигна тук. Но ще ви изпращам всяка седмица какво сме направили. Добре, де. Какво се случва сега към днешна дата? Значи, последния път, когато говорихме, вие се надявахте България да приеме закон, който да връща част от парите, които се инвестират за производство на филми към продуцентите. Защото така се прави в Румъния, така се прави в Турция, така се прави в Хърватия. И това беше нещо, което правеше България малко по-неконкурентоспособна. Сега това вече е в сила и какво се случва? Това е страхотна новина за индустрията като цяло. Не само за нашето студио, но за всички, които са свързани с филмовата индустрия. Има едно ново желание заявено за работа. Защото законът беше приет преди няколко години, но без механизма, който реално да бъде приложен, и това не вършеше работа. Сега са в близко сътрудничество с Националния филмов център. Много трябва да спомена имената на хората, които Деница от счетоводството, които работят по този въпрос, и техните адвокати. Има готовност да работим, желание да работим и ние работим с тях, за да осигурим всичко както трябва. Всъщност как работи цялото това нещо, ако инвестирате, да кажем, 1 милион в един филм? Това са пари, които се инвестират в българската икономика, хонорари за български актьори, сценични работници, каскадьори, локации и всички тия неща. И каква част от този милион се връща обратно към вас? Най-важното, което трябва да разберете, е, че това е отстъпка. Това не е кредит. Така че инвеститорът влага парите предварително и процентът се връща обратно към инвеститора след това. Така че местните разходи се признават, което означава, че парите влизат в икономиката, харчат се тук, върху тях се начисляват данъци тук и се връщат обратно в икономиката. Това е много по-различно от културното министерство, което отпуска пари на държавата за филмопроизводителите. Това са две съвсем отделни схеми. Едното е от Националния фонд култура, а другото е отстъпката, която стимулира чуждестранни продукции тук. Както казах и последния път, законът се обсъждаше, но не беше влязъл в сила. 4 години по-късно той вече е факт. Беше извършена много работа от всички хора, които се бяха ангажирали, за да гарантират, че той ще работи подходящо. И има постоянна оценка на това как той работи и какви са резултатите от него. Колко е популярна сега България в Холивуд, в тия среди там, които правят филмите?
It's funny because we just had a client from Интересно е, A24. защото току-що имахме клиент от A24, inspired by a cookery documentary. Дойде тук вдъхновен от един документален филм за кухнята. So they came here and they wanted to film a movie about the cookery. Извинявам се. Това е филм за кукери. Not cooking show, but Not cooking show, а кукери. Кукери. So Bulgaria seems to have been culturally spreading across Така the че world. изглежда България става все популярна културно по целия свят. And people are picking up the local И stories. хората започват да се интересуват от местни истории. Which is a very interesting shift because Което е a много lot of companies интересна would come смяна, make защото foreign stories here. повечето тук се правеха истории за чужбина, които се изнасяха след And това. now the culture is sort of spreading Сега out there. културата един вид се разпространява. Колко филма годишно правите? Сега през 24-та какво ще снимате? Кои са филмите? So typically we make between 5 and 10 a year. Обикновено правим между 5 и 10 филма годишно, But on top of that we service so many но others. освен това ние обслужваме и много други As продукции. well, 200-300 commercials a year that we service. 200-300 продукции, рекламни продукции. We just finished a reality show called Runway Reels Fashion on Film. Току-що приключихме с едно реалити шоу, което се казва... Say the name of the reality Can you show. repeat that? Yeah, Runway Reels Fashion on Film. Runway Reels Fashion and Film. Който иска да си го превежда. The concept behind it was a reality Концепцията зад show него е реалити шоу, similar to America's Top Model, нещо като американските топ модели, but instead of looking for models, we're looking for actors. но вместо модели ние търсим актьори. So we took 17 models, Затова взехме 17 модели and every challenge we taught them another и aspect of acting. на всяко предизвикателство те бяха обучавани за един аспект от актьорската игра. And the winner of the show, И спечелилият we шоуто put in a movie. ще го включим във филм. She was in a movie called Utopia. Тя се участва в един филм, наречен Утопия. And we had a great team А from... това иначе телевизионно шоу ли? Yes, it's going to go on Paramount. Да, това е Paramount Plus, телевизионно шоу и ще се излъчва по Paramount+. Yeah, it's a TV show we filmed locally. Това е телевизионно шоу, което снимахме на място, но чрез нашия партньор Stephen Paul has got an output deal. Стивен Пол, който има договор He's got an output deal with Paramount. с Paramount. So we're utilizing his pathway to get there. Така че ние отваряме неговия път да стигне там. Добре, тия пари връщат ли се от всичките филми, които правите, или някои от тях не успяват да покрият? Как функционира изобщо целият бизнес модел? About this rebate. The rebate. So actually there's qualified and non-qualified spend. Има разходи, които са признати и такива, които не се признават. And also a criteria, a cultural test. Освен това критерии, културен тест. Before you even get allowed the rebate. Преди дори да ни бъде разрешено това връщане на пари. Аз не питах за връщането на пари, питах I wasn't asking about the rebate. продуцирането на един филм. Ако произведеш 10 филма през тази година, колко от тях обикновено ще надскочат и ще донесат пари? Ще надскочат, как се казва, break-even-а? We'll make money at the box office. All of them break even. Всички още преди да сме започнали. Защото модела, който използваме, е първо да продаваме и после да ги правим. Така че в известен смисъл ние винаги сме застраховани. Другата страна вече е печалбата. Печалбата се базира на броя зрители, резултатите от бокс офиса и платените телевизионни канали, каналите с абонамент. И повечето тези печалби отиват към дистрибутора. Защото ние първо продаваме, после произвеждаме. Финансите са риск на дистрибутора. Така че ако филмът се представи добре, тогава получавате процент от печалбата обратно.
Кой е най-големият блокбъстър сниман в България? От последните години направих, тук се снимаше жената, бодигарда на убиеца с Райан Рейнолдс и Самуел Джаксън. Направихме и първия. Expendables, първият филм беше също много успешен. We just did a lot of work with Disney. We did много сме работили с Дисни. There we are a service company. Там сме обслужваща компания. There was a movie here from Lionsgate called The Devil's Light that did really well. От Lionsgate тук снимаха филм, който също беше много успешен с заглавие The Devil's Light. The Devil's Light. Yeah. And you know the series After with Voltage Entertainment. Също така и сериите After с Voltage Entertainment. And yeah, so many movies here have така been че successful. много филми, които са правени тук, са били успешни. Като цяло присъствието ви в България, цялата тая инвестиция, цялото това начинание с правенето на филми, успешен бизнес ли е за вас? Доволни ли сте? Щастливи ли сте от присъствието си тук? Yes, I'm happy. Да, доволен съм. Success has many different definitions. Успехът има много различни определения. We have ups and downs. Ние имаме и успехи и провали. But we're still here, which но все още сме тук, което доказва, че правим нещо правилно. Силвестър Сталон отдавна не е идвал тук. Какво става с него? Той вече не обича да пътува. No, we had him here in Rambo. Той участва тук в Рамбо последна кръв. And it was entitled Last Blood because that was и се казваше Последна кръв, защото се предполагаше, че това ще е последният филм от серията за Рамбо. The first one is called First Blood. Първият се нарича Първа кръв. Спомням си. Yeah, but in the very end of the shooting he decided но в края на снимките той реши, че не му се умира. Тоест може да има още Рамбо. So there might be another Rambo. I think the next Rambo will be without him. Мисля, че следващият Рамбо ще е без него. But we don't know yet. Но все още не знаем. Окей. Много мои приятели по социалните мрежи тази година си качваха снимки от Ню Бояна. Бяха се снимали с декорите, сгради, на които пише адрес от Ню Йорк. Имаше голямо посрещане и новогодишно парти при вас. Това съществена част от вашия бизнес ли е или не чак толкова? Not really. I mean, we rented всъщност не толкова. Просто дадохме под наем студиото. It was run by Exe. То се водеше от Екзе. И ние бяхме просто под наем за новогодишното парти. Но преди това ние направихме свое собствено представяне, така че вероятно сте виждали снимки оттам. Но като бизнес, това не е център за събития, това е филмово студио. По време на Коледа, когато никой не работи, хубаво е да имаш коледен пазар. Но партията за Нова година беше и добро и лошо. Хората се забавляваха, но мисля, че имаше прекалено много хора. И беше доста трудно тези хора да минават през студиото. Аз питах дали това за вас е ново, как да кажа, перо в бизнеса или не. Не, определено не. Ние сме филмово студио. Музикалните клипове и рекламите, там как върви пазара? Изобщо там какво се случва? Това е нещо определено, което работим много. Ние имахме тук много страхотни артисти, като Дуа Липа. Някои от големите марки. Асап Роки какво е снимал тук, рапъра? The rapper, yeah. The rapper, what did he shoot here? A music video. And a commercial as well. А вие участвахте ли в реклама? На Депеш Мод от последния албум клипа? Вие ли го правихте? Did you make the last video of Depeche Mode?
No, we didn't. I mean, Не сме го правили. Кой го прави? Хората. I'm not sure. I know they were. Не съм сигурен, не знам. It was, I think maybe, I forget which company did it, but they did. We Аз забравих коя компания го е направила, но ние бяхме само обслужваща компания. Добре, какво мислите за съвременното развитие на киното? Защо основните хитове са, как да кажа, екранизация на комикси? Най-малките деца ли останаха потребители на кино или... Защо се случва това? Заради стриминга или по някаква друга причина? Всъщност това е една голяма маркетингова машина, която се движи. Това, което се случва е, че Марвел прави 5-годишен план какви филми ще произведе. И когато го правят, те си резервират най-добрите дати в киносалоните. Те харчат много пари за маркетинг. Така че ако имате филм, който не е франчайз или не е по комикс и не е с герой, който всички разпознават, много е трудно да се конкурирате срещу тях. Ние бяхме направили филм, който беше доста хубав. А в същата седмица излезе Avengers. Целият маркетинг, всичко беше се насочи към отмъстителите и никой дори не забеляза филма, който ние пуснахме. Някои от тях са добри, други не са. Но хората отиват, защото това е навик. Като например X-Men дни от бъдещето. Или Логан. Това са наистина добри филми. И те поддържат франчайза жив. Повечето от тях ги гледате и забравяте какво сте гледали. Един филм е добър въз основа на историята си, а не на заглавието. Я ми кажете за стачката на сценаристите. Те постигнаха ли исканията си? Може ли чат GPT, примерно, да замени един сценарист при вас? Те спечелиха битката, но изгубиха войната. Определено постигнаха това, което искаха. След тях започна стачка и гилдията на актьорите. Медиите се съсредоточиха, че проблемът е изкуственият интелект. Но всъщност беше заради residuals. It's a percentage payment on performance for the actor. Заради процентните плащания на актьорите. И когато самите Netflix започнаха да правят големи блокбастери, само за стримване, актьорите никога не виждаха колко е спечелил техния филм. Те получават понякога чек в почтата си 2-3 години по-късно. Но Netflix им плаща двойно, за да ги купи. 3-4 години актьорите питат къде е моят чек. Но те вече предварително са били взели парите. Това беше така в корена на тази стачка. И повлия на цялата индустрия, не само на актьорите. Всички зад кулисите също не работеха. Всички електричарите, гримьорите, гардероба, те също не работеха. Защото когато актьора не се появи на снимачната площадка, няма какво да се прави. Последните 3 месеца от миналата година бяха наистина тежки. Но сега тази година има огромна нужда от съдържание, защото вече са изпуснати 3 месеца от програмите.
Колко струва да наймеш топ актьор в своя филм? Нали? Това гарантира успех в някаква степен. Каква е инвестицията за да вземеш някой, който е наистина на върха? Преди хонорарите бяха нещо от порядъка на $20 милиона, съм чувал. Да, понякога. Зависи от пазарната стойност на актьора. Някои актьори са в списъците с хонорари от $35-40 милиона. Кои, например? Като Том Круз, Дженифър Лоренс, Лео Ди Каприо. Всички знаем имената. Брат Пит. Но повечето актьори не печелят сума, която дори се приближава до тази. Има различни степени на заплащане. В средно един актьор печели между $400 и $1000 на ден. Това е на снимачен ден. Per day on the shooting. Да, това е за ден снимане, но това е около главите, това са актьорите, които играят около главния актьор. Така че обикновено имате вашия номер 1, номер 2. И те са най-отгоре на плакатите. Всички останали актьори ги виждате накрая в надписите. Да. И каква е прогнозата ви за тази година? Тази година започнахме много силно. Направихме предварителни снимки на един проект с режисьор Дин Уайт. Също така направихме едно сътрудничество с филмовото училище нашето. Идеята е да започнем да обучаваме все повече хора, които да работят в индустрията. Защото имаме нужда от повече от технически екипи. Най-добрият начин да го направим е в практиката. Така че водим един известен режисьор. Ние наемаме професионалния екип. И след това водим студентите, които да се учат. Има 11 такива планирани филма. Има също и един филм, който ще започнем скоро да снимаме. Той се казва Higher Ground. И още 3 филма, които ще започнат през март. Добре. Пропуснахме ли да кажем нещо, което искате ли да добавите нещо? За мен беше много интересно да говорим. Мога да говоря с часове. Не се и съмнявам, но времето е кратко. Не искам никого да отекчавам. Добре, стискам палци нещата да се случват както трябва. Пазете се, бъдете здрав, желая успех и в личен и в корпоративен план. Чакам да видя интересни филми. Благодаря ви много. Ще се видим след 4 години. Maybe even sooner. I hope so. Може би дори по-скоро. Добре, благодаря. Чао за сега. Ярив Лернер е това изпълнителен директор на Ню Бояна за филмите, които се снимат в България. Изобщо какво става в целия този бранш. Дано да сме ви били интересни. Това беше всичко от мен за тази вечер. Вие останете с програмата на Bloomberg TV България.